оправиш? Сега само да си оправя косата и ще излизам. Така че не знам дали може да се видим или искаш да дойдеш с мене. Ами къде ще ходиш? Ми е някъде към центъра. Ох, аз съжалявам, но аз не мога да ходя до там, защото хващам за Гърция автобуса. Ох, ми аз малко ще бъда на център и след това хващам за друг. Не, за тук. Аз съм за... София. Не, аз съм за Турция. О, аз съм за Гърция. Близко сме. О, голяма чалга, омръзна ми. Ох, и на мен, братска чалга. Чалги ужасни! Добре, че я спряха. Ще умра, ако пусна още един път. Да, добре, пуснат. Ужас. Сестро? Сестро? Какво става? О? Какво ще пускат сега? Омръзна ми! Замаяна ми е главата. Няма страшно, сестрички, няма опа! Косата ти е толкова дълга, че ще... А виж колко е гладка. Я по-стигне моята. О, дай присъдна! Да, еднаква са. Да. Само, че моята твоята е по-бяла, моята е по-кафява. Моята по-скоро е руса. Да, моята е кафяво-оранжево. Аз сега ще сядам, че аз трябва да върна на коридора. Искаш ли да дойдеш с мен? Ами, не, аз съм си... Виша ми прическата. Браво, хубава. Аз отивам. О, я... Може с мен да гледаш на каква ще ме направя. Ходете. Хайде, а? Хайде. Да, песен я знам. Знаеш ли? Да. Защото е... Как и ти я... Здравей. Здрасти, аз съм тук за... Да. Ох, ще припадна! Чалга! Къркът! Нима ви с къркът! Извинявай. Ама то за време ли закъдра косата? Да, трябва да се задържи малко. Само за време. Ще видиш. А той здрави ли се после? Аз не искам. Аз не обръщам внимание на чалката. Не обръщам внимание на чалката. Аз мразя чалга! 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 Дай лекичко я харесвам. Ще вали
вали дъжд навън. Ще викаш, о, вали дъжд навън. Вали дъжд. Виждаш ли? Ох, спряха, слава Богу. Това вече не търпим. Да, вече не се търпи. Нора пък в Плевен, аз пък в Плевен. Нора пък вкъщи няма да се чува. Виж, това е много яко, гледай сега. Виж. Това е някакъв кетчуп. Ох, спря. Гати. Ужаса, гати, ужас. Вау! Бързо, ела, бързо! Иланки, бързо! Вижте как се и получи косата, много яко се получи. Много яко, нали? Ох. А той иначе изправи ли се? Да, с гребен ще го посреща. Това са на подребник. Сестра, отвори си очите. Ти само си ги затвори. Човек, моля ти се, отивам си в Гърция. Тая Да. музика я нетърпима. Ох, и аз не я търпя. Чао, аз Вече отивам в аз Гърция. аз снимам в Турция. Чакай, искаш ли да ти дойда на гости? Да минем да. Ами, тогава ела. Хайде. Ще спрем на пауза. Извинете. Вече сме в Гърция. Харесваш ли ми къщата? Да, много Ти е викаш, хубава. че е доста богата. Доста богата е. Ами, аз работя като... Между другото в Турция да ти кажа, че моята е още повече богата. Аз работя... Искаш ли да ти направя прическа? Аз работя аз съм фотографка, актриса, също фотомодел, също и съм моделиерка. Това са едни професии, които имат много пари. Също съм и от най-известните художнички, ако не са. Чака, да я кажа къде съм. Ало? При Иланка на нейния двор. Оха, майко мила! А? Ми като не играе, тя майка и ще каже кога да се прибера. Айде. Ох, ми както каза да се прибирам, да я на нас и каза, хайде когато майка и каже. Моята? Да, майка ти когато каже да се прибира, да я. Ами дай го. Не иска кожи да. Още ядете спагети? Да. Ох, аз съм. Може ли аз да тествам? Да. Бродвей, но може на твоята коса да не стане. Чакай, дай да го направя аз. Не, по-добре не. По-добре не. Що? Не искам. Добре, ти си... Опа. Само Дай ти си направи, ако искаш. Ти си го направи. аз имам такава. Аз ще направи си.
Едно му Аз ще ето изправя такова. косата. Ще изправя косата. Ще направя друга прическа. Чакай, това е много манишко. Така ще стигне ли? Това. Това наистина си е чалка. Ето вече започва да че вече се изправи. Ето изправи се. Дай Изправи ми. се. Дай ми. Не стана при мен, защото не го сложих хубаво. Твой гребен хубаво реши, не е като другите скуби. Да, може хубаво реши. Ще питам се след това. Това изправи ли? Не. Ето прави кадрите, само че по-леки. По-леки, по-добре. Как това се навива? Уф! Чакай. Ето виж какво става. Навива се, докато спре фиксура. Още фиксура. Так. Ето така. Майко мила. Че моята кукла ще падне. Ето виж какво се получава. Не става на моята. Не е такова. Не е такава куколец, не се действа. Не може да се действа, защото не е. Друг косъм. Да. Е по-различен. Твоята е от Jumbo, моята е от магазин. Той, ако не знаеш, да, той знаеш откъде е. Къде? Тази кукла е доста хубава, не като нези некачествените, нали? Тази е качествена. Някъде до стария му някое магазинче някъде. Виж какво се получи. Виж, по-лек кичур направих. Така, по-лек кичур се прави с това. Ето. Готово. И стана и по-нова косата. Да. Нали той не скъби този гребен? Не, изобщо не скуби. Ако така правиш... Да. Това какво е? Това... Аз продах с него. Виж какво прави. По-лек вълнички прави. По-леко е от това. Ето виж. Може ли да го направим? Маза, че го направих.